Когато тялото ни крещи, че има проблем, а ние не го чуваме. Ден след ден вредни отпадъци се натрупват, запушват артериите, затрудняват работата на органите и човек започва да се чувства все по-неприятно, все по-зле, по-уморен, разконцентриран, появяват се запек, диария, сенки под очите, надаваме на тегло, имаме лош дъх или лошо храносмилане, чувстваме се подути, неспособни да се радваме на живота. Детоксикацията на организма е единственият начин за да предотвратим всичко това. Това е начинът да помогнем на черния дроб, на бъбреците, на лимфната система, кожата и кръвта да заработят на пълни обороти и да се справят с токсините. Редовната детоксикация пречиства тялото, премахвайки токсичните вещества. Депонираните отпадъци, паразитите и тежките метали от дебелото черво. Дебелото черво представлява крайната част от храносмилателния тракт. Не всичката храна, която изяжда човек, може да бъде смляна в храносмилателният канал и използвана от организма. Функциите на дебелото черво се състоят в микробно смилане на необработената храна и разграждането й, елиминирането на голямо количество от токсините в тялото. Средностатистическият човек, забележете, има около 10 кг токсични отпадъци в дебелото черво, което спъва абсорбирането на храната, която консумира и извеждането й от тялото. Когато човек консумира месо, пържени храни, млечни продукти, сол, захар, консерванти и още подобни в продължение на дълъг период от време, храносмилателната система се запушва с слуста и образуваната плака и става приемник на паразити. Вторичните продукти на тези паразити са много токсични за организма и черния дроб и други органи са принудени да се справят с тази яростна атака на негативност и в крайна сметка отслабват и загниват. Това е моментът, в който заболявания толкова често срещани днес, като заболявания на червата, сърдечни заболявания дори. Безсънието е свързано с това. Запек, диабетът също идва оттам. Синдромът на раздразненото черво, болестта на Крон, дори акне, представете си, и така нататък. Всъщност смъртта започва от дебелото черво. Тежкото покритие на слуз в дебелото черво се удебелява и става дом на гниещи процеси. Кръвоносните капиляри на дебелото черво започват да поемат токсини, отрови и вредни остатъци, които се просмукват през стените на червата. Всички тъкани и органи на тялото започват да приемат от токсичните вещества. Тук е началото на истинското самоотравяне на организма на физическо ниво. Когато дебелото черво не функционира правилно, фекалната материя започва бавно да отравя, заразявайки и загнивайки заобикалящите я тъкани, дегенерирайки червата, причинявайки възпаления, полипи, пукнатини, язви, тумори и в крайна сметка краят е ясен. Ние се самоотравяме. Кои са методите обаче за пречистване на червата? Немалко от продуктите за пречистване на червата са съставени от компоненти с дразнещ абразивен ефект, водещ след себе си до странични реакции, като колики и диария. Другите продукти,
са за детоксикация, въздействат както на здравата лигавица, така и на токсичният филм в дебелото черво. И по този начин вредят на храносмилателната система. Какво ни е необходимо, за да си помогнем? Необходими са ни натурални продукти. И за това на вашето внимание предлагам пробиотик Про 12 и съм сигурна, че няма тяло, което да няма нужда от добрите бактерии на пробиотик Про 12. Защо? Защото, помислете си, колко пъти използваме антибиотици, колко пъти сме използвали антибиотици през последните години, докато са унищожавали вирусите в нас, са унищожили и голяма част от добрите бактерии и така се получава дисбаланс между добрите и лошите бактерии. Защо пробиотик Про 12? Защото той е с двойна капсула. Защото, помислете си, това са живи бактерийки, които преминавайки през стомаха, ако не са защитени добре, стомашните киселини ще ги унищожат и как те ще достигнат до червата и до дебелото черво. И с какво още пробиотик Про 12 е специален пред другите пробиотици. Защото има 12 щама. Другите пробиотици, които се предлагат в търговската мрежа, не разполагат с толкова много щамове. Те са 5, 6 до 8 щама или до толкова. Всъщност, ако не оцелеят, те няма как да извършват работата си присъщата си работа в дебелото черво. Пробиотиците произвеждат ензими, с помощта на които храната се обработва и ако добрите бактерии са малко, организма започва да страда и храната се обработва много бавно и човек се чувства подут. С подут корем започва да качва килограми и се появяват различни болести. Затова горещо препоръчвам пробиотик Про 12, който е разработен от специалистите на немската компания LR и е патентован и дори сертифициран и който не се продава по аптеките. Защо? Защото компания LR, той е продукт на компания LR, желае да продава продуктите си и да достигнат до клиента с оригинални и в оригинален вид директно до клиента. Затова компанията предлага своя продукт по този начин и иска клиента да ползва оригинален продукт и всъщност, когато реши да се грижи за своето тяло, да се погрижи за здравето си, то да бъде адекватно, а не само да се дават пари за пробиотици и да няма максимален ефект. Така че нашият организъм има нужда и от други вещества. Примерно много важно е омега-3, рибеното масло, което играе много важна роля в нашият организъм, за сърцето, за мозъка и така нататък. Има нужда от витамини, от много микроелементи, от калци, от калий и така нататък. Така че погрижете се за вашето здраве, профилактирайте вашето дебело черво, червата, да може да се обработва храната правилно и да може да усвоява полезните вещества от храната. Така че, ако решите, че желаете този пробиотик и искате да го имате, може да ми се обадите или да ми пишете на лично съобщение. Моят телефон е 0887 35 92 33 и ако ми се обадите, аз с удоволствие ще ви съдействам да си го получите директно от завода на компания LR на заводски цени. Така че погрижете се за вашия стомашно-чревен тракт, за дебелото черво, за да бъдете
здрави. Пожелавам ви приятен ден!